Здравейте, тук е Као с още един трик магически. Така, сега ще ви покажа как изглежда. Така, от тук избирате си една карта, наистина няма значение коя ще е, защото че е тази. Обещавам ви, аз няма виждам. Така. Слагаме отгоре. Цепя, както може. Няма значение. Така. Още веднъж. Така. Надявам се, знаете, че картите са размешани. Така, само да видя. Оп. Сигурен съм, че в тази половина е вашата карта. Да, тази. Слагам тук останалото. Така. Вие може да го дадете на този, който наблюдава. Но сега няма на който да го дам. Така. Сега от тук. Да, вашата карта е в първите 5. Със сигурност. Така. 5. Така. Само да погледна. 1, 2, 3, 4, 5. Така, сега ще погледна, сега ще обърна картите, ще ги прегледаме. И която и да е вашата, не реагирайте плашещо. Така. Вижте. Имам дама каро, вале с пътия, вале каро, поп каро и десетка каро. Така. Оставяме тази част тук. И така. Отново. 1, 2, 3, оп, съжалявам, 4. Как 4? Така. 1, 2, 3, 4, 5. Така. Сега. Само. Така. Сега ще погледна. Вашата карта е дама каро. Тук вие сигурно ще кажете да. Само взима. Оп. Тук имам 4 карти. Ето. И когато обърнем тавацата, ще забележим, че една карта е различна от останалите. Тя е вашата карта. Така, това е наистина много изумителен трик, защото всичко се случва в ръцете на този, който ви наблюдава. Така, сега ще ви покажа как да го направите. Отначало той просто избира която и да е карта, наистина. Да речем, че е тази. Нека видим. Осмица каро. Така. Слагате отгоре. Правите някакво фолската. Аз обичам да използвам този. Така. След това при Rifle Shuffle задържате картата нагоре. Така. И изглежда, че тя е някъде в тестето. Но сме с още седина отгоре. Така. От тук казвате, правите така, аз обичам така да го представям. Правите така, слушате в картите, казвате, да, сигурен съм, че вашата карта е някъде тук в това тесте. И оставяте другата половина в ръцете на този, който ви наблюдава. Така, после отново пресушвате картите. Казвате да. Забелязвам, тук в първите 5 карти е вашата карта. Така. Трябва да броите картите така. Взимате
1, 2, 3, 4, 5. После ще ви обясня защо. Така. Казвате, че когато видят картата, изобщо да не реагират, няма проблем. И когато обърнете сетето, тяхната карта, разбира се, е тук. Трябва да запомните картата. Това е най-важното. Така, сега идва малко по-сложната част. Взимате тяхната карта и когато прехвърляте тази, просто я взимате тук и продължавате да броите 3, 4, 5, може да кажете картата, ако искате. И той вече си мисли, че има 5 карти тук. Слагате тестето, картата е обърната и вече трика е готов. Аз обичам да се направя, че преброявам отново картите, за да са сигурни. 1, отново правите взимането, 2, 3, 4, 5. Всъщност тук имам 4 карти. Правите така, поглеждате най-горната карта. Но макар че това не е тяхната, вие просто казвате, вашата карта е осмица каро и затваряте. И затваряте показ. Така, от тук казвате, че ще я вземете. Правите си, че я взимате, но просто я пускате. И справите, нали, там, че вкарвате в тестето. И когато покажете, че картите са 4, нито една от тях не е тяхната, обръщате тестето. Една от картите е обърната. Хоп, извинявайте, сега да намеря. Ето я. И това е тяхната карта. Така, надявам се да харесате трика и да го покажете на много хора.